съобщението се пресекат около турската граница. Селекционерът на българския национален отбор Любослав Тенев определи групата от футболисти, на които ще разчита за приятелските мачове с Япония и Казахстан. Лъвовете гостуват страната на изгряващо слънце на 30 май, като срещата е в Нагоя. На 4 юни път ще бъде визитата им в Алмати. Разширеният списък за двата двубоя включва общо 24 играчи в чужбина, а 17 в Алипът повиквателно получава резервния страж на Левски Михаил Иванов. Нападателят на ЦСКА Спас Девер също е сред избраниците, както и халфа на сините Стефан Белев. Ето ги разширения състав от избраници на Любослав Пенев. Такова ми е така, че да... Здравейте, Денце! Ау! Добре, попитай я какво иска за Коледа. Какво искаш? Хайде, дядо Коледа, влуши малко от духа на Коледа. Мели. Какво искаш, момиченце? Искам 4 понита. Едно за спалнята ми, едно за хола, едно за банята и едно, което никой няма да пипа. Искам още коронен принц, за когото да се омъжа, щом порасна, за да не работя като мама. Мисля, че на децата не бива да се дава всичко или ще станат глезгавци, като това тук. Ето, това е проблемът с децата днес. Ясно! За Коледа искам само световен мир. Това е непрактично. Ето ти го, на бяло. Ком не ядеш това, бе? Ти да си гладен. Как ти? Или можете да възпитам такова? Било красиво пошли. Хайде, бе. Ало. Оръжието, с което беше стреляно по Иванов на ареста, освободиха апартамента, от който беше извършено. Вратите му обаче все още остават запечатани. Веднага след като приключи огледът, разследващите се насочиха към друга сграда, разположена точно срещу страничния вход на съдебната палата.
Именно пред него се очаквало Володимир Иванов да влезе. Таванското помещение е заедно, а между гостите му се разкрива добър след към входа на съда. Нямаме достатъчно доказателство на този момент, който е от помещението да е ползвано от своя екип. Има такава версия, която се проверява. Случайно не е контактен, не е воден разпит с него. Не ясно става, защото Володимир Иванов е избрал при централния вход на съдебната палата. Какви са мотивите на извършителите и защо не е бил охраняван от полиция? Бидейки по домашен арест, местата на които е извършено защото тук няма как да се купи земя на първо и участието на областните управители е нормално. Но най-да се разполага с такива материали, нека да ви изпращат избирателно, да изпратят на всички правителства. Те обществото се продължава да има споделите с правителството на университета. Да сега най-много казва да всички, които си да се облагодетелства и контентните имоти. И финансирането, които са купували, видят този изпрат до парламентарната комисия, която разследва строежите край морето. Хубаво е, че министър да изпрати такава информация. Защото е хубаво да сеща не само за нещата, които са случили преди 5 години, е хубаво да сеща и за нещата, които са случили преди 5 дни. За новините на Нова, Георги Георгиев. 400 работници доброволно, като буде време да собственост, това са открита синдикати. Като изобрят видовите, които сами си покажат, първи завода, да реши да се възползват от предложението на държавата, да решат правилно резултати. Като обезпечение ще получат красотовска съоръжение, предпочетени групи за плащането и по пресъществена. Луден полка за подготовките с други персони, които ще бъдат направени на ново процеса. Страна след изменението ще бъдат изключени и ще могат да работят на работа с приятване на начали, оператори, механици и аутометики. Първо ще започнат с минимална работна заплата, предвидена